Как сме? Така, много хубава риска, господин Огнянов. Какъв е повода? Повода е едно чудесно парти, както обичайно за ЕЛР. Така, супер. Привет, как дела, Катенька? Хорошо, все в порядке? Да, с кем домашнего оставили. Очень хорошее. Очень, да. Скъпи приятели, това е Мони Петров. Аз ще мина от тук, брат, че не те виждам. Хубаво. Ще кажеш ли нещо? Мога да ви кажа много неща. Най-важното е да следвате спонсорите или успешните хора. От малък се научих да не взимам съвет от човек, който може да ми каже как да имам пари, а пък самия той да не ги е изкарал. Затова следвайте спонсора и със сигурност ще имате много добро развитие в кариерата си. Така, господин Петров, вие се занимавате с дрехи, чух, че отскоро занимавате и с автомобили. Какво ще кажете за Мерцедес? Така, препоръчвате ли го? Мисля си, че Мерцедес е автомобил за лошите хора само, защото като малък такова мнение може би съм изразил. Но този автомобил го препоръчвам на всички и даже може би по-добрия вариант е да прочетете надписа. Кой е шанс за промяна? Препоръчвам го да го получите като подарък за това, че сте извършили полезни действия. Може да се възползвате от концепцията на компанията ЕЛР Health Products System. Много ви благодаря. Приятно изкарване. Така ще бъде. На летището сме в момента, много е готино, атмосферата е прекрасна и очакваме събитието. Това е едно от мега събитията, които ЕЛР организира. В момента ще се раздадат няколко хиляди евро бонуси. Тук има само полата Мерцедеси, естествено лукса винаги е на ниво. Чакайте още кадри, скъпи приятели, ще бъде нещо много уникално. Аз съм Давид Златинов. Искам да ви кажа, че в момента се намираме едно мега събитие, което е тук в София Airport Center. ЕЛР прави поредното си известно парти, на което връчва 1, 2, 3, 4, 5 коли, 5 чисто нови коли на заслужилите партньори. Искам да ви кажа, че това е най-новото Polo с новия фейслифт, нещо уникално е. Много е готино. Искам да ви кажа, че който и каквото е да ви говорил за тази невероятна компания, много ви обича, иска да бъдете успешни. Аз много се радвам, че сме тук и купонясваме заедно, пиеме красиви, хубави и освежаващи напитки. Искам да видите много добре зад мен какво се случва. Все едно се намираме в Лас Вегас. Всеки един може да го постигне това, стига да пожелае, да не го мързи, да работи усилено и най-вече да повярва в тази идея, че може сапуна, пастата за зъби и твой личен парфюм да ти донесе лайфстайл, който да накара да се чувстваш наистина прекрасно. Скъпи приятели, тук се намираме на мега луксозното място, София Airport Center. Уникално е, лукса от всякъде. Това е ЕЛР живот, който сбъдва мечти. Искам да ви кажа, че тук в момента се раздадат 5 нови коли ЕЛР Polo. Има една камара народ, които са си променили живота коренно и ние сме много щастливи, че имаме възможността да сме тук, нали скъпа? Да. Нещо ще кажеш? Party people, your dreams have now been fulfilled. Get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. Get your ass up and let's get ill. Get your ass up and let's get ill. Get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. That's right, y'all. Get your ass up and let's get ill. Get your ass up and let's get ill. Get your ass up and let's get ill. Get 'em, get 'em, get 'em, get 'em, get 'em. Come on, get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. That's right, y'all. Get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. That's right, y'all. Get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. That's right, y'all. Get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. That's right, y'all. Party people, your dreams have now been fulfilled. Get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. Hold up. Hey. All my niggas, throw your hands up. Hold up. Hey. All my bitches, throw your hands up. Hold up. Hey. All my niggas, throw your hands up. Hold up. Hey. Get 'em, get 'em, get 'em, get 'em, get 'em. Da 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 da.
Hold up, hold up. Party people, your dreams have now been fulfilled. Get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. Get your ass up and let's get ill. Get your ass up and let's get ill. Get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. That's right, y'all. Get your ass up and let's get ill. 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 That's right, y'all. That's right, y'all. Get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. That's right, y'all. Get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. That's right, y'all. Get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. That's right, y'all. Party people, your dreams have now been fulfilled. Get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. Hold up. Hey.